Здравейте, аз съм Галин. Сега аз ще говоря набързо. Как аз имам 10 години. Аз съм много голям фен на Рей Мистерио. Ето ми е маската на България съм. Купена. Ето. Не съм си я направил. Купих си от моя пазар. Ето го кръстът. Сега ще видите как се сложи. Сега трябва да ви забавлявам. Аз съм Рей Мистерио. Обичам хората. Моля да харесате ми този клип. Моля ви за сърце. Много ви моля, ако доверието ви е около мен, моля да харесайте ме. Съжалявам, че няма нищо да направя, няма какъв мисъл да направя, но това моля ви, харесайте ме. Моля ви. Ако не ме харесате, ще бъде тъжен. Чао.